Здравейте! Намираме се в студиото на Нова Варна с предаването по Пладне. Аз съм гост-водещ Георги Костов. Днес на гости е кандидат-кметът от Български възход Петър Николов. Адвокат Петър Николов е на 43 години, женен с едно дете. Завършил е през 2004 година висшето си образование специалност право. Факултетът на Русенския университет Ангел Кънчев. Професионалната му кариера започва във Варна през 2005 година, в АДФИ, Агенция за държавна финансова инспекция към Министерство на финансите, където проверява провежданите обществени поръчки и спазване на бюджетната дисциплина. Впоследствие от 2006 година преминава в служба военна полиция. През 2014 година се вписва като адвокат от адвокатска колегия Варна. Практикува в областта на гражданското право. Участвал е активно в различни социални, обществени, благотворителни и политически дейности. Адвокат Петър Николов е доста известен на варненската аудитория с многобройните си дела, където защитава семейства за отнемане на децата им от социалните неправомерно. В неговата богата кариера има множество юридически дела, които той е спечелил и са оставили сериозна следа в българското право. За тези си постижения той е награден за юрист на годината. Здравейте, адвокат Николов. Първият ми въпрос към вас е: защо решихте да се кандидатирате за кмет на Варна и има ли за вас невъзможни дела? Защо реших да се кандидатирам? Това наистина е въпросът, който може би най-често се задава в кампанията. Ами реших, че вече е време, освен да участвам в обществения, социалния и професионалния живот на адвокатите, на юристите, да помагам на хората, да се насоча и към община Варна, тъй като това е структура, която аз се наричам мегаструктура, която притежава необходимата власт, властови ресурси и лостове, с които всички тези социални кампании, благотворителни кампании, всички тези дела, цялата тая помощ на гражданите, които аз оказвам до момента, ще може да се глобализира, защото е много важно в крайна сметка да имаш властта и бюджета, за да можеш да направиш най-доброто за добруването на гражданите. По тази причина реших всъщност да се кандидатирам, тъй като не считам, че първо настоящия кмет изпълнява своите функции пълноценно, че защитава интересите на гражданите и че работи за развитието на общината. От друга страна, политическата обстановка в страната е такава, че партиите, които ни представляват в парламента, също не ме удовлетворяват. Знаете, че аз се боря основно срещу така наречената сглобка, срещу различните видове организации, които всъщност са стегнали обръч около град Варна, и по този начин, кандидатирайки се, а и участвайки в местната власт, след това аз ще бъда максимално полезен за варненци. Смятате, че на този етап община Варна не представлява реално интересите на гражданите, особено в социалната сфера, и това и да считаме, че вашата кандидатура е един вид гражданско възмездие, може би. Аз смятам на първо време, че кмета, който представлява общината, е с изчерпан лимит на доверие, т.е. гражданите нямат доверие в кмета си, те не го разпознават, нямат контакт с него. И това влияе първо върху усещането за законност, за справедливост, после влияе върху усещането за добър живот, влияе върху самия стандарт на живот на гражданите. Социалната политика е само едно от перата, в които намирам работа на общината за недобра, незадоволителна. Поставям им оценка среден 3 и считам, че има много да се работи по темата как да подобрим живота на всички граждани, т.е. от най-бедните и затруднени хора до тези, които имат много добри материални възможности, защото те също се нуждаят от добро обслужване от общината. Виждаме в самата програма, че всички кандидати имат в самата кампания, виждаме, че всички кандидати
имат програми. По какво се отличава вашата програма от програмите на другите кандидати? Значи, докато повечето кандидати имат основно програми за строителство на големи инфраструктурни проекти, аз смятам, че най-големият инфраструктурен проект това е община Варна и нейните граждани. Тъй като населението на общината е много голямо, Варна общината е един мегаполис и всичко това представлява една огромна инфраструктура, която трябва да се управлява. За да се управлява добре, ние трябва да започнем от това да подобрим живота на гражданите. Подобрявайки живота на гражданите, акцентирайки върху социалната си програма, ние ще решим всъщност голяма част и от останалите проблеми. Защото ако ние въвлечем гражданите в местното самоуправление, дадем диалог с кмета, дадем възможност за участие чрез различни кръгли маси, приемни и жалби на гражданите да изложат всички проблеми, ние ще мобилизираме целият този граждански ресурс да преобрази градинките, улиците, парковете, да помогне на хората, които са затруднени. Тръгвайки оттам, създавайки една среда на прозрачност, една среда, в която всъщност институциите работят в полза на гражданите, ние ще отворим общината към големите български и чуждестранни инвеститори, с които вярвам, че могат да се реализират именно тези големи инфраструктурни проекти. Много е важно, разбира се, кмета да бъде посредникът, да бъде обединителят между всички политически сили на местно и на национално ниво, защото без това големи инфраструктурни проекти не могат да се реализират. Друг е въпросът, че те трябва да се реализират и на разумна цена, защото е недопустимо да влагаме огромни средства и ресурси в един булевард, вместо да ги похарчим, например, за още няколко булеварда и да оправим инфраструктурата на града. Да разбираме, че хората са вашия акцент на програмата. Разбира се, за разлика от другите кандидати, моят основен акцент това са хората, защото такъв е бил акцента и в моята работа като адвокат до момента. Променяйки човешкия живот, променяйки човешката съдба, аз вярвам, че по този начин всъщност ние можем да променим живота и съдбата на целия град. Това щеше да ми е следващия въпрос. Какво действително трябва да се промени във Варна, за да живеем по-добре? Ние трябва на първо време да променим вярата. Вярата на хората в институциите, вярата на хората в кмета. Хората наистина да разберат, че всичко, което искат, може да се случи. Ние трябва да дадем този път, канала на доброто му казвам аз, в който да обединим всички добри усилия, защото в момента няколко дена, последните няколко дена, аз се срещам постоянно с граждани и виждам, че те имат най-различни идеи и предложения. Просто въпросът е по някакъв начин всичко това да се събере в едно, да се организира, да се мобилизира, защото не е въпрос само до финансовия ресурс. Много е важен гражданския и обществения ресурс. Ние ако го насочим в правилната посока, ще решим всички останали проблеми. Зад каква конкретна кауза или дейност или идея за Варна бихте застанал? Аз бих застанал зад каузата да превърнем отново Варна в най-добрия град за живеене. Това трябва да бъде верило на всеки варнец и всеки един от нас трябва да отделя време, средства и ресурси, за да може това да се подобри. Разберете, че нито един кмет, нито един общински съвет сам без помощта на гражданите, на институциите и на инвеститорите няма как да се справи с проблемите на града. Точно това е моята работа като кмет, да отворя вратите на общината за всички и да седнем заедно и да помислим как можем да решим проблемите на града в най-кратък срок. Защото ако започнем от най-големите инфраструктурни проекти, ние ще загубим ужасно много време в тяхното създаване, проектиране и финансиране във време, в което всъщност ние можем да си оправим града и паралелно с това тези проекти всъщност да се окаже, че са в напреднала фаза и дай Боже в първи или във втори мандат те да се случат. Да разбираме, че вашата политика ще е да се говори с всички заинтересовани лица и всички партии за развитие. Разбира се, аз имам програма свързана с туризма, с развитието на бизнеса. Те първа трябва да възстановим диалога между бизнеса и институциите, защото виждате, че той в момента
е нарушен и това води до отклонения, да бизнеса да губи време и ресурси, да участва в местните избори, създавайки съответни местни коалиции, което за мен е ясен сигнал, че в крайна сметка нещо скърца. Факта, че има толкова много кандидати и изключително много се разчита на личността на кандидата, показва, че има плурализъм, има избор и сега е момента всъщност варненци да решат какво да правят от тук насетне. Моя апел е те да не вярват... Да, щях да попитам, какво е вашето послание към гражданите и защо да гласуват? Моя апел първо към гражданите е да не вярват на всички опорки, които им се спускат от голямата община, че всичко е предрешено, че всичко е оговорено, че мачът е свирен. Излезте на 29-ти, гласувайте с номер 20 и аз ще ви покажа, че всъщност мачът те първа започва и ние ще победим. Купуването и продаването на гласове е престъпление.